Добър вечер, прекрасни мои процъфтяващи приятели! Днес имам специална гостенка. Ще говорим за една обичана от всички жени тема, а именно за астрологията, за звездите, за зодиите. Знаеме, когато имаме радени вълнения, има мъж на хоризонта, първото нещо, което искаме да научим, коя зодия е. Да знаеме, този мъж способен ли е на връзка, може ли да има задълбочени чувства, как да го впечатлим, ако знаем кой е неговия любовен език или знаем някаква характеристика от неговия начин на живот, от неговия характер. Така че днес съм поканила една моя приятелка, колежка, треньор по личностно развитие и астролог Александра Лободова. Добре дошла, Алекс! Здрасти, Миленка! Много ти благодаря за поканата и много също благодаря за всичко, което постваш. Радвам се да съм на твоята страница. Всичките ти съвети са уникални и се радвам, че сега сме заедно тук. Скъпи приятели, дайте по едно плюсче да знаем, че всичко се чува. Физически сме изрядни, защото с Алекс правихме проба, но искаме да знаем, че всичко е наред. Така че ще бъда благодарна, ако някой остави коментар, за да сме сигурни, че това, което си говорим, няма да остане само между нас двете. Алекс, аз искам да те попитам следното. Много често, когато сърцето ни забие лудо, благодаря, Маги, за плюсчето, значи всичко е наред. И си казвам, този мъж е зодия близнак. Дим да ме няма, бягай, той е мъж на купона, мъж на веселбите, с огромно самочувствие, супер самовлюбен. Той не търси връзка. По-добре бягай. Или пък да съм чувала други женски коментари. Той зодия телец. Боже, те мъже, знам, че много са чревоугодници. Може да му сготвя нещо вкусно, това е негови любовен език, може би нещо вкусно да опита. И така, разкажи ни за някоя зодия. Предполагам, тук нашите скъпи гости, ако имат въпроси, могат да задават, но дай някакви насоки на всяка една дама, коя зодия или как, ако искаш по стихии да ги обединим, коя стихия на какво е способна в любовен план? Как обича? Как да ги разберем? Когато говорим за това как човек обича, всъщност това е една много комплексна тема, но ние ще обсъдим всяка от зодиите с най-характерните характеристики. Това, което най-често може да се случи, както това за близнаците е всеизвестно на всички тяхното ниско проявление. Нали, разбира се, те имат и високо такова. Но... значи това е по-ниското. Да, но по-ниското е много така известно за повечето дами. Много са си изпатили от по-ниското проявление на близнаците и после си го коментират една с друга и така мита се създава. Настъхваш! Да. И понеже ти захвана близнаци, нека да започнем наистина по стихии и да започнем от въздушните хора. Така, това, което в ниското проявление може да чуете за един въздушен мъж, който е близнаци, везни или водолей, е, че той като цяло не си пада много по обвързването, че това са хора, които като цяло доста повече могат да залитат към две връзки, към паралелни неща и всъщност, Дами, слушайте! Всъщност това не е задължително така. Това е просто ниското проявление на въздушната енергия, защото тези хора губят интерес много бързо. Това е цялото нещо. Когато имате някой мъж с по-силен въздух в картата, той има нужда да се чувства постоянно интелектуално стимулиран. Тоест, той има нужда от взаимоотношения, които да не му омръзват. Когато говорим за близнаци, ако човека е с... Вижте Венерата на мъжа. Това е много важно също. Ако не ги знаем тези подробности, само знаем коя дата е родена, зодията, тогава трябва много внимателно да прецените човека, защото той първоначално си показва асцендента пред вас, нали, дами? Той е това, което как иска вие да го видите. Впоследствие, като задълбочите общуване, показва зодията си и вече като влезете в по-дълбока връзка, става лунния си знак, което е всъщност центъра на същността му.
И вече, нали, за това има и астролози, които помагаме в този случай. Но ако знаете само зодията, това не е проблем. Просто трябва да наблюдавате внимателно. Ако говорим, например, за един мъж близнаци, те обикновено са много чаровни, обаятелни, забавни, предразполагат. Да, знаеме. И тогава трябва да следите дали той си спазва думата. Дали когато ви каже утре ще се видим, вие наистина се виждате или се случва нещо и не се виждате. Плановете се променят. Случва се нещо и той просто изчезва за малко, но винаги има перфектното оправдание. Ако това се случи няколко пъти, защото на всеки понякога се налага да направим нещо неочаквано, но ако това стане модел на поведение, то този въпросен близнак не е във високото си проявление. Но ако е във високото си проявление, най-важното за един човек, един мъж близнаци е интелигентна партньорка. Тоест, жена, с която може да води добри разговори, жена, която също като него може да забавлява, жена, която се отпуска и е душата на компанията. Мъжете близнаци обичат такива жени. Вече ако имат огън в картата, не ги обичат много само тогава, за да не изпъкват тези жени повече от тях. Това е едно такова изключение. И вече, както сме тръгнали, трябва да минем и през Везни. Нали така? Като сподели само ниско проявление, всъщност възможно ли е жена по някакъв начин да повлияе на мъжа? Нали, с много... Повлияе приятно, да кажем, за да излезе мъжа от тези ниски проявления и да предложи на дамата това, което тя не е. Абсолютно е възможно, но това се случва, когато самата дама е настроена така, че вече обича истински човека и му дава любовта, от която той има нужда. Самият той да не се чувства притиснат, нали, да не се чувства сякаш нещо се иска от него. Тогава, когато жената се заради с търпение, това е възможно. Случва се, виждала съм го, нали, не е мит, не е легенда, потвърждавам, случват се такива неща в ежедневието, но е въпрос на много търпение и наистина на това да приемеш, че срещният човек има несъвършенства. Да. Сега, като минем през Везни, Везни са по-различни от всички въздушни знаци, с това, че се управляват от Венера и като цяло те са най-склонни към бързо обвързване. Тоест, те не премислят нещата толкова. Свободата за тях е ценност, когато им се дава. Тоест, ако им се дава повече свобода, те ще оценяват, но ако на един човек Везни му се покаже много внимание, много обич, човек с силни Везни в картата ще иска да се слее с партньора също, да се си заедно постоянно, ще иска, нали, да се случват нещата като двойка, като едно цяло, като една хубава хармонична двойка, защото като цяло Везните управляват партньорствата. И за човек, дори мъж с силни Везни, е много важно да има добро партньорство. И тук вече наблягам на това, че при въздушните е много важно да не им става скучно. Много е важно. Така че интересна, загадъчна, да не го хваща така. Да, абсолютно. Смисъл, те са такива, когато говорим за близнаци, ако там мъжът търси много интелигентна половинка, при Везни по-скоро търси красавицата. Търси тази, която изпъква с красота. Основно. Нали, не основно, но това е нещо, което би го впечатлило много един мъж с по-силни Везни в картата. Много би му харесало. Жената да е красива, да се гласи, да се поддържа. Като често мъжете Везни, самите те го правят. Имайте предвид, че цялостно въздушните и огнените мъже са най-щедрите мъже, по принцип. И те обичат... не мислят толкова много за пари и мислят за половинките си, обичат половинките им да са нагласени, да изпъкват по някакъв начин, да ги представят добре пред хората. За тях това е важно. Като визитна картичка да е дамата. Да. Те са с повече мъжка енергия и се успяват така. Важно им е да покажат, че имат достойна жена до себе си. Но, говорейки наистина при Водолей и при Близнаци, е по-характерно това да им омръзне бързо.
При везните дори да им омръзне, те не го показват веднага. Това е разликата. Близнаците може да покажат. Те почват да се отдръпват постепенно. Обикновено спират да вдигат толкова телефона и човек се сеща какво се случва по един или друг начин. Най-често го казват дори директно, че прекъсват комуникация. Но когато говорим за везни, при тях не е така. На тях им е много трудно да се откъснат. Те не искат да наранят нечии чувства. И самите те може много време да се колебаят, ако дали харесват някоя жена, дали не я харесват. Да. Има така, точно везни, как да постъпят, ако я харесват, тя как ще отвърне чувствата им, могат да си променят с едно щракване отношението и въпреки това да им е трудно да го демонстрират. И при мъжете везни трябва да се подхожда много директно, с директни въпроси, да не им се дава пространство. Ако жените искат да се получат отношенията с такъв мъж, трябва директно да се пита всичко, директен език, без манипулация. Много хубави съвети даваш. Да. И общо взето това е за везните. И минаваме сега към водолей. Значи това от въздушните знаци е най-комплексният въздушен знак. Първо, че е последен. Първо, че е най-интелигентен от по принцип, тази стихия. Да. Той е най-интелигентен, защото е последен и е най-обработен огън и също го управлява Оран, който е високата октава на Меркурий, който Меркурий управлява близнаци и девите, които също са доста интелигентни вродено. Но като говорим за водолей, за мъжа водолей, тук е много... Това е една цяла друга вселена. Значи, по принцип, въздушните мъже се делят, тук са на двете крайности. Или могат да бъдат много дадени на връзката, или могат да бъдат много дистанцирани. Те няма много баланс при тях, а при везните пък е, че ето едното, то другото. В смисъл, сменят се така нещата. Докато когато жените да внимават. Трябва много. Когато говорим за въздушни мъже, между другото, дами, много ги наблюдавайте какво правят, не какво ви говорят. Това е ключовото. Те могат всичко да ви кажат, всичко да ви обещаят. Един мъж с повече въздух. Гледайте, държи ли си на думата, наблюдавайте как се държи също така с хората около него, които вече е омаял. И ще добиете представа за характера му, дали е в ниско или в високо проявление съответно. Когато говорим за водолей, те наистина са най-интелигентните, обаче те много трудно се обвързват. По принцип, говорим характерни. Най-трудните от тази стихия. Да, те са най-трудните, защото те имат много сериозни очаквания към половинката. И в тях, и също така, много хора с силен водолей са си самодостатъчни. Те живеят с други цели и други приоритети и самите взаимоотношения минават малко на заден план, освен ако няма някоя друга позиция. Нали? Тук говорим много общо. Говорим без да знаем асценденти, луни и така нататък, но за водолей е най-трудно да се обвържат. Те могат и години да прекарат сами, някой с по-силен водолей в картата и да се чувстват добре. Това е просто характерно за тях. Какви въпроси разпознавате, имате сърце с някоя зодия, искате нещо така да разберете за характера му? Александър е тук за нас, така че възползвайте се, напишете нашия въпрос. Добре, интересно, много интересно даже. Да, и така като едно обобщение, въздушните хора много... по-трудно си задържат интереса на едно място. Това е обобщението за тях. Просто не, че това не е възможно. Ако вие искате да сте с някой с повече въздух, давайте му пространство. Веднъж седмично, веднъж няколко седмици за няколко дни. Нали така, оставете човека, нека да е сам за известно време, дори един ден и той ще се върне с възобновен интерес. Знаеш, тук всъщност важи това, може би, не само за конкретната стихия, ако някой има мъж, който вълнува сърцето на тази дама. Тук въпросът е жената да умее да прекарва пълноценно време сама със себе си. Защото тя, когато се харесва, щастлива е, доволна е,
тогава няма да е този проблем за нея да му даде и доверие, или карт бланш, или това пространство, от което той има нужда. Да, Това абсолютно. трябва да е интелигентна жена, която разбира, че това би се отворило едно любящо пространство в техните отношения, когато има тази свобода до някаква степен. Но разбира се, това не означава, ти много хубав съвет даде, наблюдавайте техните действия. На думи знаеме, че са богове, но действията просто показват. И в крайна сметка даваш свобода, но до толкова, доколкото твоите нужди и потребности са посрещнати в тези отношения и устояваш на своите граници. Иначе даването на много свобода и ако жената го усеща като твърде много прераздаване в тези отношения, а не получава обратното, пак няма да може да се получи пълноценни отношения. Тук Ивалина е писала рак жена с мъж везна. Предполагам, че я интересува нещо в общо, но нека разгледаме всички останали стихи. Ще се върнем на въпросите, ако така е по-лесно за теб. Не, няма проблем. Значи при тези два знака има голямо привличане, защото те са в квадратура, което е напрегнат аспект. Тоест, когато има напрегнат аспект, винаги се чувстваме привлечени. Може да има много силно привличане и вече в самата комуникация, обаче нещата трябва да се изглаждат. Нали? Това е без да знаем другата част от картата, която е от основно значение. Но, тук има и само един коментар. Козирог, може би мъж Козирог, но сега ще стигнем и до тях, разбира се. Да, точно си мислех да продължим с земните мъже. Давай, които са Телец, Дева, Козирог. Тук самите земни мъже си приличат повече като тип. Нали? Това са мъже, които са много стабилни, мъже, които са много така ориентирани към резултати. Мъже, които техният език на любовта е този, който може око да види, ръка да пипне, физически да се покаже любовта при тях. Нали, като тук е интересно, делят се на два типа земните мъже. Едните, тези, които имат по-силен телец, както обичат да правят подаръци, така обичат да получават. Но другите, като например мъж Козирог, един мъж Козирог много често дори може да не вижда смисъл в подаръците. Да ги прави или да ги получава. Той е много практично насочен. И тогава за него езика на любовта е докосване, нали, прегръдка. Тези мъже, между другото, когато са във високо проявление, се обвързват много лесно, защото те в самия си ум имат изградена представа какво искат и те го разпознават веднага, като го видят. Няма такъв проблем. Да, знаят какво желаят и търсят в живота. Да, много рано, по-рано, нали, може да се разочароват и един-два пъти да сбъркат според тях, но след това си изграждат много конкретна визия какво искат. И когато говорим за земните елементи, само в моменти на разклащане те могат да се задоволят за малко, за много малко, с нещо по-различно от това, което искат. Когато един човек е осъзнат вече, той като носи земя, той автоматично има по-добра връзка с земята. И тези разбира какво иска от жената, ще я познае. И вече сега тук идват малките разлики. Когато говорим за телец наистина, Милена, те са чревоугодници в голям процент от случаите. Много обичат да си хапват, много обичат да се грижат за тях, да им готвят, да им чистят, да им е хубаво, да им е подредено. Това истински ги радва, наистина. Оценяват жени, които правят тези неща за тях. Дами, записвайте! Да. И вече мъжът Дева, той е по-различен от мъж Козирог и мъж Телец. При мъжа Дева като цяло при Девата е много важно как той си постави нещата в главата си. Значи при него е важно какво първоначално е решил. Разбирате ли, ако първоначално мъжът Дева ви е харесал, после дори и да го разочаровате, той може да ви прости и да продължи. Но ако първоначално
е бил така, чудел се, не е знаел, не е почувствал свързването. После много трудно може да му се промени мнението и той да реши да се обвърже. Любовта му просто е така, трудно се дава, ако няма първоначална преценка, че трябва да я даде. Докато вече при Телец, при Козирог не е така. Особено пък при Козирог. При Козирог е много важно какво му се показва като поведение. Козирозите много гледат поведението на човека. Мъжете Козирог гледат много поведението на жената. Те са тези, които имат много правила за нещата, как трябва да се случват. Ако един мъж дева... Когато гледаме Дева, все пак Меркурий управлява Дева, който Меркурий управлява и Близнаци. Значи Близнаци и Дева имат общи качества. Това вече са подвижни, гъвкави, нали така? Да. Да, самата лекота, която те имат, може на мъжете да им се отрази така, че те да не са чак толкова взискателни, колкото би бил един Козирог. Един Козирог като мъж типичен, когато говорим, нали, за типичния Козирог, той си има правила за всичко, като това включва външния вид на жената, общуване без всичко и си ги налага. Тук Козирог харесва дама, която да го слуша. Дама, която да го подкрепя и да го слуша и той да бъде, нали, водещ. Така. Аз си мислех, че пък девите са най-така стрикни, най-внимателни, най-изискващи, може би. Аз винаги си казвам, защото аз самата съм дева и като Вече нали, да. Като чета характерното за дева и някой път сама си мисля, това е сякаш някоя дева че е знаела качествата на Козирог и си ги е преписала на себе си, типичните, нали, тези, които са по хороскопите, не харесали се и качествата и ги е преписала на себе си. Но да, при мъжете дева са много чувствителни. Наистина, дори да не го показват, имайте го предвид, ако си харесвате мъж дева, че трябва много така да се отнасяте с топлина към него, да му давате истински от любовта си и той ще ви отвърне с същото. Като го почувства първи. Обаче. И сега... Там вика за жена дева, но ние тук си говорим за мъже. Жените, които се вълнуваме за мъжете, мисля, че то се припокрива, нали? Да. Характеристики. Добре. И сега минаваме към огнените мъже. Овен, Лъв, Стрелец. При огнените мъже е много интересно, защото те много бързо палят. Значи тези мъже много бързо могат да решат да се обвържат за един ден с вас. Вече живеете заедно, всичко се случва динамично, бързо, страст, фойерверки, смисъл, нали, много така пламтят нещата. И тук вече, ако при земните знаци имаме един Козирог, който държи нещата да се случват по определен начин, при огнените мъже имаме огнени мъже, независимо за която зодиите говорим, които държат не живот, те нямат плана на Козирога как да се случват нещата детайлно, но искат вие да им се доверите и да ги оставите да ви водят в живота на едно пътешествие. При тях всичко е въпрос на приключение, Той Козирога ти каза, че и Козирога обича правила и жена да е послушна, но тук по друг начин. Да, по съвсем друг начин. Тук иска да слуша, но тук е по-приключенски дух. Абсолютно е приключенско. След това са хората, мъжете, които така много експресивно могат да показват любовта си. Това са плюсовете им. Много, особено когато говорим за Овен, но и при Стрелец го има това нещо. Ще стигнем до Стрелец, като противоположност на Близнаци е много интересен знак. Но така, когато има един огнен мъж, той е много така щедър в любовта си, чувствата си, много на показ е всичко. Те са по-така с детски характер, огнените мъже. Много пишат доминантни лиса, не знам за какво. Да. Това предполагането Стрелец е Близнака. Моля? За Стрелеца и Близнака ли става въпрос, дали са доминантни? Ясно. Въпрос на дамата, която е задавала доминантни лиса, но не мога да... Огнените мъже помислих, че е въпроса. Не знам.
Да, ако е за тях, да, те са доминантни. Пак казвам, много има значение в колко ще са роден мъжа, но ако е със силна огнена енергия, да, той е доминантен, със сигурност. Това не подлежи въобще на въпрос. Може да го крие от вас в началото, но съмняваме, че ще успее и дори, че ще се опитат. И пояснението е, че жената е водолей, мъжът е овен, голям огън. Било. Да, да. Със сигурност. Доминантни са, може да се опитват да потиснат. Някой път при тях, особено при лъва, го има това, че те не искат да изглеждат зле, не искат да издават емоцията и може да се опитат да я скрият, но не им се получава. Жените винаги разбират, че нещо не е наред. Знаят просто. В смисъл, техните емоции са ни такива, не електризират чак въздуха. Тук една дама ме питала за стрелец, жена и водолей мъж. За стрелец, така, трябва да се... Пак вие се ме питате за такива знаци, които са малко на теория лесно съвместими с стрелец и водолей, но на практика не е точно така. Пак трябва да се определи някакво равенство между тях. Не е стандартното партньорство, в което един е супер водещ. Трябва да има равенство, за да се чувстват и двамата добре. Тоест да има много добра комуникация, кой какво, защо, как прави и така да се чувстват стимулирани като наистина равни. Защото в много партньорства един е водещ, а другия следва. Това е в повечето случаи, разбира се, но всяко има изключение. Добре, разказвай ни останалите ви интересни съвети, насоки по зодиите. И сега ни останаха водните, които всъщност исках да кажа за стрелец, че много интересни мъже познавам, зодия стрелец. И те, когато са срещу близнаци, смятайте, че притежават доста от характеристиките на близнаци. Това не е задължително, но Юпитер разширява всичко, до което се докосне. Тук е много важно да се знае точно часа на раждане на въпросния мъж, за да се знае къде попада този въпросен Юпитер, в коя от 12-те сфери на живота и кое разширява, т.е. къде внася фокус в живота на човека. Като при Юпитер също при един такъв мъж, на него му е много важна информацията, която вие му давате. Тоест, той във всяко едно нещо търси обогатяване. Не е просто интелектуален разговор. Тези хора имат ум, който работи на вълна, нон-стоп разширяване, обогатяване, любопитни са, всичко искат да знаят, любознателни и така. Добре. И сега минаваме към водните мъже, които мъже са предпочитани от много дами. Наистина, така. Рак, скорпион, раците са домошари. Да, така, раците, защото са домошари. Скорпионите, защото са така тази страстно обсебваща любов има при тях, ревности. Има при скорпиона и бял, и черен съм чула и казват, той добре, че е бял скорпион, добрите. Да. А рибите, защото са много романтични. Така. И много дами предпочитат, дори от тези, с които аз работя, много така си харесват водните мъже. И това не е само теория, виждам го на практика. А при рака, значи цялостно водните мъже в доброто им проявление наистина знаят как да накарат една жена да се чувства жена. Те интуитивно, водата е интуиция, те ви усещат, те знаят вие от какво имате нужда. Нещата са насочени към вас. Тоест, когато има един човек със силна вода в картата, той се чувства добре, когато партньора му се чувства емоционално добре. И това са много така вкъщи, тези мъже си показват доста емоциите, много могат да бъдат отворени, много дълбоки разговори могат да се водят с тях. В една обаче, защото е важно да кажем едно по-негативно развитие, те са много несигурни и могат да искат жената да им бъде майка, без въобще да осъзнават, че те това нещо го искат. Някой да се грижи за тях, някой да вземе майчината роля. И тук отново зависи в какво проявление са тези мъже, във високо или ниско.
Но при Това е водните... ниското, така ли? Това е ниското Да, проявление, ако ниското усети е някой когато жена, че търсят иска. майка си. Мгм. Да. Добре. При водните мъже наистина важи както за въздушните, наблюдавайте действията им. Защото те много често под влияние на емоцията може да кажат неща, да правят неща, после сменя им се настроението, те тотално се променят и нямат желание за нищо. Така че наблюдавайте ги, за да разберете в кое проявление са, като при Скорпион, нали, наистина хората ги е страх дори малко от скорпионите, защото ако попаднат в ниското проявление, са опасни много. Къпливи такива като остър език, нали? Да, и агресивни, и отмъстителни могат да бъдат хора с повече скорпион. Но нали, нашата надежда е, че вие ще срещате мъже, които са ги преживели тези неща, тези ниски проявления. И ще бъдат... Една осъзната жена ще наблюдава всичко. Пък и мен винаги това ме е изумявало. Аз, когато също в моите трепетни периоди съм ходила на строк, къде пише в звездите, кога ще срещна мъжа, ма кой е мъжа, ма как ще го разпозная. Винаги ми е било забавно. Чувам някакви характеристики за себе си, които казвам, това не е много така, това не е много така. Но е хубаво абсолютно да знаем, да разбираме от тези понятия, особености на всяка една зодия, защото това много би помогнало на всяка една дама, особено когато иска да стартира отношения или пък е вече в отношения и да знае как да прави крачките постепенно, да води връзката, да е щастлива и пълноценна. Тук ме питат, че са изпуснали за Везна мъж. Има запис на моята страница. Ние всеки съвсем предполагам приключваме, ако няма други въпроси. Ако освен Алекс няма някакви други интересни насоки и съвети да ни даде, ще може да чуете записа на страницата. Последно, наистина имайте предвид да не съдите мъжа само по зодията му. Нали, има много други фактори, които оказват влияние, но знаейки тези неща, за които сме си говорили, вие просто може да наблюдавате и да си правите изводите самостоятелно. Това е основната идея. Много интересно разказа. Аз смятам, че всяка една дама, преди да тръгне да гради отношения, преди да търси любов с конкретния мъж, дали ще се получи връзката, дали няма да се получи този мъж, склонен ли е да дава любов, как я дава, всяка една дама трябва да познава себе си, да бъде щастлива, да бъде пълноценна. Тогава и свободата ще дава, тогава ще е интелектуалната дама, от която мъжа има нужда. И тези дами, които искат нещата в любовен план да им се случва много, много леко, много приятно, да бъдат свързани със своите чувства и емоции и женска енергия, каня ги утре на моята практика "Влюби се в себе си, за да се влюбят в теб". Това ще подсили тяхното усещане за ценност, за значимост, това, че са достойни за любов. И няма значение тази зодия или тази зодия, когато жената има яснота в себе си, знае какво иска и какво търси, тя ще остане вярна на себе си и няма да позволи, когато, разбира се, има изградени граници, дали ще й хареса това разколебаване, което сподели от Везните, нали така, чуди се какво да се случва, или този близнака идва, тръгва и появява се студен, топъл. Така че, скъпи дами, влюбете се в себе си, тогава всичко се случва с лекота и ви каня на практиката. А тези от вас, които знаят за K-Power вече и как K-Power курсовете ви помагат самички да настроите енергията си на вибрацията на любовта, да интегрирате в себе си и любов, и търпение, и смирение, другия уикенд е посветен на K-Power курсовете, които ви дават едно ценно знание как самички да балансирате енергията в тялото си, за да случите нещата, които искате. Включително това да се освобождавате от натрапчиви мисли, свързани с ежедневието, с мъжете в живота ви, когато се чувствате наранени, обидени, огорчени, да не пазите тези негативни емоции в своето енергийно поле,
енергийното ви поле да е съвсем друга вибрация. Така че ви каня и другия уикенд на тези курсове, последно за тази година. Алекс, много беше интересно, много беше ценно. Виждам, че дават въпроси. Дали няма проблем, ако е астрология. Моля? Дали задават ни въпрос дали ще направим тема, дали ще повдигнем тема за кармична астрология. Не знам, Алекс, дали е в тази сфера. Да, аз уча астрология от 11 години и съм във всички сфери, така че аз обаче имам 1% батерия последен и ако имате някакви други въпроси, нужда от консултация, аз съм на среща, астрологията е най-голямата ми любов, така че съм до вас. Дами, оставя в коментар за връзка с Алекс на нейната Фейсбук страница, за да я последвате, да имате нейния контакт. И ако някой мъж много ви е завладял, не знаете как да се справите с него и мислите, че всичко е закодирано в звездите, препоръчвам Алекс. Благодаря ти за участието. Прекрасна вечер. Желая на всички вас. Много любов. Чао, чао!